Ще упорствам, докато успея. С изобилието аз живея. Не съм роден на този свят за поражение. Тук съм, за да черпя безкрайно вдъхновение. Неуспехът не тече във вените ми. Многократно надскачам пределите ми. Не съм овца, която чака подбутването на овчаря. Роден съм аз да бъда царя. Аз съм лъва и отказвам да разговарям, да ходя и да спя с овцете. Заявявам върху сърцето с ръцете двете. Касапницата на провала не е моята съдба. С воля, сила и намерение копая собствена бразда. Ще опорствам докато успея. Господар съм аз на змея. До края аз ще пея в тази божествена.